депутатите влязоха в залата, въпреки че част от депутатите на Атака бяха на входовете на пленарната зала и призоваваха лично останалите депутати от другите парламентарно представени партии да не влизат в залата. Все пак кворум имаше и още в началото на пленарното заседание председателя на Патриотичния фронт Валери Симеонов взе думата, за да предложи дебатите и ратификацията да бъде отменена. Предлагам да видим как стана това, какви бяха страстите вътре и извън пленарната зала. Аз предлагам да се спре с първосигналните реакции, с първосигналното тълкуване и да отложим разискването, докато имаме възможност да получим становищата както на вносителя, така и на специалисти и да си изградим отговорна позиция всеки един от нас. Това, което се случва в момента, е един грозен лъжверис. Покупка и продажба на цели парламентарни групи. И нямате нужда от цяла седмица, за да ви купят или да ви продадат. И когато финансовия министър не ви е обърнал внимание и 15 минути ви е отделил вчера господин Симеонов, както вие казахте, за 16 милиарда лева дълг по една минута на 1 милиард ви е отделил, тогава вие трябва да застанете срещу него и да гласувате срещу него. Ако кажеш персонално от този и този, ще бъдат скупени за скупени, ако господин Съдиев, ако господин Ненчев, ти ще стане с контакта на медиите да кажа. Ние не съмнявам, че този, ако ни изберете имена, ще ме скупят, ще не може да ги осъдят.